polisler bize Karadeniz'e var. Diyete Tami. Ona bu sigara alakalımız. Yazın noche para Karina. Salve, nosso mojo, tu mojo, tu mojo, tu Добре, така, ти даваме сметаната, разбира се, отговорно. Значи ти сега се опиташ да извалиш жартиера с зъбки, тя се опита да те храни с сметаната. Давай, натисни копченцето. Натисни копченцето, храни с сметана на време, момичета, по елементите, бутилката да ще почина, да знаете. Добре, смело, смело за нещо две дами, Карина и Зива. Не е ясно дали сметаната да че в устата хоп. Добре, супер, толкова естетически издържаваме. Това така опръски всички пред. Е, за това минем.